Здравейте, хора! Пак съм с колелото. Между другото, май много сериозно ще вали. Това е един огромен облак. Идва. Но хора, до сега бях с едни мои приятели. И ще ходим сега ще ходим при майка ми, защото няма първо някаква правя. То нещо много силно удари в почти в окото. Много силно се заби в мене. Не ми е забито, но ме боли, хора. Не ме боли, но много ме е страх да не е нещо опасно. Майка ми да го види. Вижте, хора, скоро има един голем. Май много гадно ще вали. Чакайте. Ако сте от мой пазар, кажете къде живеете. Шегувам се, не съм убият. Че да, такива въпроси. Окей, хора. Чао. Да кажа и облак. Чао, хора.